Братя и сестри, нека сме реалисти. Да сме задружни по някаква тема като общество е изключително неприятно. То си е направо гадно, разбирате ли? Ако всички сме на едно мнение, това ще значи, че просто няма да има кой да ни е виновен, че живеем зле. Така като някой друг ни е причина за смотания живот. Абе така някакси ти улеква, разбирате ли? По-смело стъпваш, по-навирваш нос. Затова ние толкова ожесточено се делим на партии, на футболни отбори, на чалгари и нечалгари, на София и провинция, на София и надежда. Крайно време беше обаче да започнем да се делим и на това кой с кого си ляга. Още една причина да търсим проблема извън нас. Нашият пореден стремеж да надмогнем различията се увековечи тази събота с две култови шествия, провеждащи се не за първи път, на хората, които си лягат с хора и на хората, които си лягат с хора. Имам неприятното усещане, че това ще е поредният епизод, в който ще успея да обидя абсолютно всички наведнъж. Аз съм гей, ти си лесбика, той е травестит, а те пък са транссексуали. Преди да съм започвал, приятели, цъкни обязателно един сабскрайб, разбирай, абонамент за канала Чефо и не забравяй една камбанка, която пък ще ти напомня винаги, когато аз кача ново видео, а пък и за това конкретно видео, ако цъкнеш един лайк, за да може и то да се изстреля малко по-напред и да преборя алгоритъма, имайки предвид, че дълго време не ме е имало тук, ще съм много, много, много благодарен. Няколко дни преди двете шествия в събота, страстите се нажежиха и прожекцията на френския филм близо от програмата на София Прайд беше възпряна. В окото на бурята на демонстрацията пред кино Одеон бяха хора, които мъжки се изправят срещу страшни престъпления, брато, като седмо изкуство. Рейдерите на това събитие и рейдерите в парламента, за които споменах в миналия клип, имат общо взето еднакъв профил и всички те се водят на първо място от едно правило. Ние да сме поне 20, от срещната страна максимум един. Та пред киното около 20 души ескалираха на една клета жена с малко по-екстравагантна прическа, което, разбира се, моментално я прави педобер. Това е то да отстояваш с зъби и ногти изконните християнски ценности, като смирението и любовта към ближния. Всички сме убедени обаче, че тези непримирими балкански лъвове щяха да крещят по абсолютно същия начин, ако човекът на мястото на жената изглеждаше така. Така. Или така. Похвално е обаче, че тези 15 годишни дечица и един отдаден на бодибилдинга симпатизант на Възраждане имат непоколебим инстинкт за самосъхранение, оценявайки силната възможност при нападение на друга личност да си тръгнат с усмивка като на хармоника на Том от Том и Джерри и една плюнка живот, едвам докретвайки до фонтана. Трябва да се зашият дупките на шапката. Защо педерастите са толкова агресивни? Защо педерастите са толкова агресивни? Защото са педофили. Не всеки педофил е педераст, но всеки педераст е педофил. Не всеки педофил е педераст, но всеки педераст е педофил. О май гад! Вау! Тук просто няма как да не репликирам тази перфектно обоснована теза на този млад юнкер и борец за българщина. Значи, сериозно, стокинта абсолютно моментално броя на малкия Ленчо, ако отиде и защити с цялата сериозност на своята достолепна шапка логиката си на Азис, Елтан Джон, Том Харди, щях да кажа и на Фреди Меркюри, обаче в момента не е много равностоен противник. Абсолютно убеден съм, че Ленчо на 16 години дори да си е мечтал за някоя знойна милвка тип Диана Габровска да нахълта в детската му стая, той щеше да я възпре още на рамката на вратата, защото е идеалист. И щеше да каже: не, жено, това е педофилия. Не може. Точно щях да кажа, че тези алфа мейл рейдери посмъртно не са и чували, например, какво е протест срещу домашното насилие и да отидат да подкрепят българската жена. В последствие обаче се сетих, че отлично са чували. Преди 2 години същата обществена прослойка организираха протест срещу протеста срещу насилието на жени. Барабари, наша Ленчо беше там. Уви, кадрите са свалени. Ходи, обяснявай сега, че нямаш сестра. Всъщност, френският филм близо разказва за приятелството на 2 13-годишни момчета и силно се съмнявам двете дечица да са практикували в този филм някакви такива по-притеснителни звукоизвличания тип. Или пък. Но пък и никога не знаеш какво са ни приготвили тия изнежени франсета, така че съм абсолютно съгласен с вас. Близо е тази
покварна точка за децата ни, от която просто няма връщане назад. Ай, ние всички в крайна сметка растем в гората и ако напишем Daddy Spanks Young Stud в търсачката, ще ни излязат само патриотични песни на Добри Чинтулов. За едно сте прави обаче, уважаеми рейдери, макар и да не можете да го структурирате добре като послание, достигащо до сърцата на повече от трима души, различни от рецидивисти. Факт е, че седмото изкуство неведнъж се е използвало за създаване на обществени нагласи, различни от общоприетите или пък за прокарване на политически послания. Добър пример е българският шедьовър Време разделно, който е създаден за да оправдае комунистическите действия и репресии, свързани с възродителния процес. Дайте сега да се върнем към двойните стандарти на борците срещу LGBT хората. Аз имам една такава теория, мисля, че е бетонна. Слушайте сега. Според мен първите така ненавиждат вторите, защото вторите правят това, което първите тайно правят или искат да направят, т.е. първите нямат топките да се обявят за хора с различна ориентация, вторите обаче ги имат, дори да са жени, и по този начин комплексират първите до степен на немайкъде. Боли, не боли, това е истината. Прекрасен пример е унгарският евродепутат Йозеф Сайер, който през 2020 беше спипан в гей оргия в Брюксел. Какъв мал шанс! До тук добре ще си кажете, нищо нередно или нетрадиционно, по-любопитно обаче е това от коя партия е господин Сайер в Унгария. От партията на Орбан, Фидес, патриотарска, прокремълска и хомофобска едновременно. Нищо не казвам. Да не говорим, че клетникът се опитал да избяга с кървави ръце по водосточна тръба. Сайер е един от авторите на спорната конституция на Унгария от 2010, която неглижира и потиска LGBT хората. Смешно. Спокойно само, пичове, и ние не сме по-назад, и ние сме дали нещо на света, и ние си имаме роден еквивалент. Културистът Митко. Митко участва в рейда в подкрепа на християнските ценности, но после в интернет излизат малко по... пикантни кадри. Оказва се, че момчето си доработва като ходи по хотелски стаи и ощастливява похотливи мъжки възрастни ръце. Why are you gay? Срамна работа няма, Митко, по-добре така, отколкото да крадеш. Евала, аз даже бих ти казал браво, само обаче искаме да те попитам едно нещо. Що щеш на протест против LGBT филми, бе, моето момче? Как си лягаш с това противоречие, бе, брат? Кажи ми, как заспиваш, като знаеш, че програмата ти за следващия ден включва акции срещу гейове и акции с гейове едновременно? You are gay. След толкова много пиперливи несъответствия, няма как да не споделя с вас и снимка, пратена ми от зрител на канала Чефо, на която виждаме организаторът на шествието на семейството Кристиан Шкварек на гей парад в Рим преди години. Значи, 1000 номера. После, защо ми е трудно да изградя последователно мнение за част от противниците на LGBT хората? Не знам, брато. Сега казвам стоп на това разделение между гейове и не гейове, даже според мен е крайно време да се спрем на личност и политик, който да може да обедини всички полови принадлежности и сексуални предпочитания. Даже имам съвършено ясна визия кой събирателен образ ни трябва. И сега поздрав! За всички потомци на бежанци от Беломорска Македония и Беломорска Тракия. С песен на незабравимата Любка Рондова. Бог да я прости. Минутка интернет просия, за да може да има и трети епизод на поредицата Тука е така и продължаваме. Драги зрители, това, което правя, е работа на пълно работно време. Не снимам пранкове, предизвикателства или чаленджи, как ям само кафява храна 24 часа. Съдържанието ми не е политически коректно и няма как да се радва на изобилие от спонсори. Ако искаш да продължа да съществувам тук и посланията ми да достигат до все повече хора, стани абонат в Patreon. Така ще гледаш видеята ми преди качването им в YouTube, както и още специално съдържание само за теб. Дари еднократно в PayPal на chefromaklomba@gmail.com или директно в Revolut, като просто сканираш този QR код тук. Удари YouTube бутона Thanks за хубав ютубърски бакшиш. В България, по закон, на всеки протест трябва да изникне минимум един
контрапротест. София Прайд се проведе за 16-та година подред. Походът на семейството, който пък е значително по-млад като явление, от всички 365 дни в годината избира точно същия ден като Прайда. Дай да си го премерим, брато. Кой кого? Дай да видим. Това само по себе си обаче е акт на разделение, защото прокарва тезата или, или. А както ще се обоснува след малко, аз съм твърдо за и двете. Словосъчетанието гей парад у нас носи негативна конотация, а в, сега сигурно очаквате да кажа, в Европа, няма да го кажа, в целия християнски свят всъщност това се стреми да е синоним на купон, забавление, музика, танци и малко странно облечени хора, ма той на похода на семейството като цяло си има екзотика. И това не е явление само в демокрациите в Европа или САЩ. Например, преди 3 години на гей парада в Сао Пауло, Бразилия, се събират десетки, да не кажа стотици хиляди души. Гей парадът не ти казва директно, ходи като клоун и го натрапва и на другите. В шареността е техният начин да поднесат посланието, че всички хора би трябвало да сме равни. Това не достига обаче до всички граждани, къде е заради метода, къде е заради нещо друго, не знам. Походът на семейството от своя страна също обръща внимание на много сериозен въпрос. Реалната демографска катастрофа, пред която сме изправени. Това обаче, бих казал, също трудно кореспондира с по-широка маса или по-неутрални хора, именно защото идеологията на събитието, колкото и да звучи да е на пръв поглед за нещо, тя е против нещо. Всички видяхме плакатите, критикуващи този Содом и Гомор, това извращение, което не е право на избор. Гръмки заявки, че България не дава децата си за еничари. А мненията на част от протестиращите бяха още по-показателни. За първи път се включвам в шествието, но реших да участвам в това шествие, защото аз като студент по философия познавам происхода на наука движението, в основа на така наречената queer теория и поради това аз съм тук, за да взема позиция против злото. В логиката движението няма никаква добродетел. Спокойно обаче и Прайда не остава по-назад с такива изконни човешки потребности, като чалга, гей паради и класова борба, брато. Ако трябваше да направя избор, щях да отида с единия си крак на едното шествие и с другия си крак на другото шествие и ви гарантирам, че след тази реплика един гей няма да ме осъди, но един строго семейен човек ще ми тегли една майна. Басловия. Даже да разделя на още една купчинка този споен като юмрук народ, до година ще направя алтернативен трети парад за хора, на които им пука за българското семейство и демографската криза, които в същото време приемат различния и нямат проблем да си сложат една содомитска лилава перук. Аз съм гей, ти си лесбика, той е травестит, а те пък са транссексуали. Факт е, че гей пропаганда има. Тя е най-изявена в САЩ, по-малко изявена в Скандинавия и съвсем малко изявена в Европа. И го казвам абсолютно обективно и никога няма да кажа на черното бяло. По-важно обаче е друго. Това е една малка и на фона на другите благини съвършено несъществена част от цялата картинка на Запада. Всички апокалиптични картини, които се чертаят как там е пълният Содом и Гомор и как само християнска Русия ще ни спаси, е за да може да ни видят в безпътица и да можем да се делим на още един принцип. Сексуалната ориентация. Както преди 100 години, така и днес, никой от изток не е искал да види силна и независима България, а нашата сила минава именно през нашето съединение. Знаете, то прави силата. И докато на една маса не седнат гей до хомофоб или ганя до тротинетка джия, тая каруца няма да тръгне, повярвайте ми. Гей пропагандата на Запад върви рамо до рамо с така наречената лефтист пропаганда. Особено присъща е за демократите в САЩ, както и за левите либерални правителства в Европа. Не се бъркайте обаче с ситуацията в България. Тук левите, сиреч БСП, би трябвало да пледират за повече свободи за малцинства. Те обаче са парадоксално консервативни, даже понякога се бият с Възраждане. Кой е по-тесно град? Левтист пропагандата издига в култ всички малцинства до степен, до която мнозинството се чувства объркано. Аз като бял хетеросексуален мъж, например, съм бил неведнъж озадачен от лявата пропаганда в киното и примерите са много. Една от последните небивалици е сериалът на Netflix Клеопатра, в който Клеопатра е, видиш ли, не толкова бяла, колкото очакваното. Някак си не мога да се очудя, че сериалът събира космическия рейтинг в IMDb 1.1 от 10. И ако това беше просто сериал за напушени тинейджери, нямаше да е толкова нелепо. Ама той има претенции за документален такъв. Припомням, на истинската американска документалистика, произходът на Клеопатра е древногръцки. Древните гърци
как да кажа, не са били толкова шоколадови. Новата интерпретация на Скуби-Ду на HBO Max, в което филмче от нашето детство всички помним четиримата бели главни героя, в днешно време в действието са двама бели и двама по-тъмно бели. Велма и Шаги малко са позаспали в солариума. Но ако си мислите, че приключвам и смуквам така тук нещо накрая от пръстите си, едва сега започвам. Преди 2 години в Норвегия, къде другаде, да, норвежките пощи пуснаха реклама с дядо Коледа, в която той беше гей и накрая даже се поцелува с един друг господин. Гей! По принцип дядо Коледа символизира малко по-други неща. Не еднополова любов. Направо, ако искате следващия път, изкарайте и Христос обратен или някоя такава афера между Петър и Павел, за да може всички малцинства да са представени. Но и това не е нищо на фона на това как посрещат в Канада дечица в детската градина. И това вече ми е любимо, но скоро вечният роман на Агата Кристи 10 малки негърчета беше преименуван във Франция на Те бяха 10. Според издателството това е начин да се адаптират към епохата. Думата негър, която в оригинала се споменава 74 пъти, изобщо отсъства от новия превод. Не ми е достатъчно толерантно това. Дайте, ако искате направо да прекръстим поемата на Пушкин цигани, представители на ромския етнос, а пък подигото да стане под некомфортното присъствие на граждани от Османската империя. Хайде, няма нужда! Има случай, когато желанието да се приведат всички хора в тотално равенство, независимо от пола, стои нелепо, особено в спорта. Такива са случаите с Лия Томас, трансплувкиня от САЩ, която от незавидна позиция при мъжете отива директно на първото място при жените, или пък за Фалан Фокс, родена като мъж, американска ММА буркиня, която чудно защо била най-добрата в категорията си. Не знам, негодуването срещу подобни случаи от другите играчи далеч не е трансфобия. Родените като жени-жени са видимо ощетени. И когато даваме права на едни хора, първо трябва да видим не отнемаме ли права от други. Либерализмът трябва да влезе в определени граници и да не дава поводи на и без това само това чакащия нацизъм. Направете необходимото да изхвърлите тази утайка от парламента, защото иначе ще изхвърлим утайката ние. И няма въобще да се колебаем следващия път. Разбрахте ли ме? Като си на 16 и не можеш да си спреш хормоните, най-вероятно си мислиш, че този, който крещи най-силно, това е то най-големият патриот и той се бори за нещо най-яростно. С озряването обаче разбираш, че това не е патриотизъм. Това е просто отсъствие на базово усещане за поведенчески норми. Патриотизмът е да обичаш своето, нацизмът е да мразиш различното. 3-месечното ми отсъствие от моя си балон и деленето на кокоси на острова с гербаджи определено ме направиха много по-диалогичен и разбираш от срещната страна. До този момент винаги просто съм гледал нещата като черно-бели. Ей, тия са моите, ей, тия са другите. Толкос. Огромен житейски опит беше контактът ми с Георги Валентинов, за когото влязох в Survivor, абсолютно предубеден. Викам си, къв тоз гербаджия, какойто и нещо сега. Тоз нещо, ако не му хареса, ще ме изнасили. И слушайте сега нещо много важно. Благодарение на една ключова дума, не само, че бях готов да чуя диаметрално противоположното мнение на отсрещната страна, ами го и приех, разбрах и дори отчасти оправдах. Ключовата дума е диалог. Поставяйки се в обувките на другия, ти разбираш защо той харесва тези или не харесва онези и виждаш, че тоя пич е имал друг път в живота и са му се случили други неща, които са оформили неговия избор. Да помним винаги, че всеки има свои собствени съображения защо харесва един футболен отбор, една партия или един пол. Всеки е различен от другия под някаква форма и така ще бъде винаги. И ако искам аз да живея в която и да е държава, трябва да намеря общ език и диалог и дори код с останалите хора, по който да си комуникирам, защото тези хора също искат да живеят в тази държава. И ако нещо в хората около мен не ми харесва, а много са тъпи, а много са чалгализирани, хомосексуални, много са смуглички, ма не се къпят, ей ти го терминал 2. Ако искаш да живееш в България, трябва да намериш път към тукашния материал и да водиш
диалог с него. Ако не го направиш, има сериозна опасност да напомниш на двата много клети събирателни образа у нас. На тотално радикализирал се в патриотарството екс-хибиционист от Възраждане или на тортинетка джията говорещ предимно с чуждици от английския до такава степен, в която вече дълбоко не разбираш тоя пич срещу теб какво иска да ти каже. Guys, всичко различно от диалога, всяко поляризиране на мненията в парламента или в обществото води до дестабилизация и профанизация, докато накрая просто не се превърнем в една криворазбрана цивилизация. А когато диалог има, това пък води до констипация на хората, които искат да видят страната ни зависима и разединена. Хора, ако искате да продължа да ръся мозъци от мазе в Студентски град, подкрепете свободното влогърско слово финансово в PayPal. Можете в Revolut, можете в Patreon да ми станете патрон, така с месечен абонамент. И разбира се, там ще виждате и новите ми епизоди. Първи, както ще получавате и ексклюзивно съдържание, ако пък това въобще не ви харесва като идея, просто цъкнете един YouTube Thanks, за да може все пак някакъв бъкшиш да достигне и до мен. Това е вариантът аз да остана независим и генерално да съществувам тук, защото това съдържание, както виждате, не е много подходящо за всички спонсори на земята. И е трудно. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, бъдете будни, чао!